ми дошли нещо видео. Ще правим цели 6 неща бутофли. Предмети са. Може да бавим и 7, не знам. Добре. Правим с тези. Тази кутийка на Лего с шапка, храна за обяд, с фигурка от Майнкрафт, с слушалки и най-тъмното с нещо като кутийка на дългите деца рисува. Добре, вие ще ме гледате. Така. Значи, и за мен ще е мега трудно. Хора, защото ще правим бутофли с цели няколко неща. Добре, да почваме с първо. Добре. Обаче идеята е да застане така. Набяга маскай. Добре. Добре. Трети път. От трети път. Сега съм вършал. Трябва да напишете в коментарите от колко пъти съм успял. Само първото ви подсказвам. От трети път. Сега почваме с другото по-лесно. Шапката. Ще оставаме тук. Шапката идеята е, мисля, че да застане ей. Ама не, идеята е да застане ей. Бройте. Разбрах, че то е лесно. Ще покажа набързо резултатите. Показвам ви само първото. Пиша примерно първото. Пиша 1, отдолу 3. В смисъл първото не трябвало и 3 опита. Добре. Сега с кутията за храна. Добре. Взимаме и трябва да правим бутофли. Да. Разбрахте. Да, остават ми сега, мисля, че беха... Не, беше... Това е мега трудно, мисля, че трябва да ти... Аре, ще пробваме с това, с тази страна и с тази общо точките искам ги сме. Първо пробваме с тази. Хора, почвам от начало. Бройте ги ви, почвам от начало. Пробваме ръката. Застанам сега на глава. Колкото са брояли ети, сега нагоре пак 36-35 примерно.
Ай! Не, заставям, че аз го направих. За малко! Не, потрайте и човек. Значи ще има и втори рунд и трети рунд с мега по-трудни неща. Казвам бързо колко. 77! На ръката застана! На ръката застана Брюсъл. Сега петото са слушалките. Почвайте да броите, трябва да застанем 80. По-скоро 80 като са, да ги хвърляйте да застанат пак 80. Бройте, давайте. Застанаха. Идва мега трудно. Това няма да успя сигурно. За малко. Да? Не така сай. Снимам. Почваме от начало. Изгубих бройката. Начало. Чакайте да го оправим. Тук да го затворим. За малко! Чакайте. За малко! Тони мой, пробваме на вратата.
пробвам на ръката. Не става. Ще пробвам се стои. Пройти се оттам нагоре. Ще пробвам просто да застанете. За малко! Но за малко. Хора, застанах. Успях. Не го държа. Добре. Преди това видеото свърша. Абонирайте се, лайквайте. И не знам, неделя от 5 нещо май. Другата неделя 5 нещо ще видим. Ще има май видео. Не съм. Не, няма. Да, 5 нещо ще има. Абонирайте се, лайкайте. Да, видеото свършва, обаче да ви покажем какви са резултатите на бързо. То 6-то е като 4-то има. Показвам го втори път, малко повече време. Пак. Какво сте видели? Добре, абонирайте се, лайквайте и пишете в коментарите дали колко резултат. Първо, примерно пишете първо равно, примерно 32, примерно. И да, абонирайте се, лайквайте и ви чакам в канала. Чао!